нещо друго не слагам. Могат да се правят, но с кола ще могат. Вярно. Ще чакаме. То правилата са важни. Да, да много високия пункт, Колелото съм била също много. То трябва да знаеш 3 пъти повече, защото всеки Малко може по-начало го и да забрави да вземе каче. Ма не, това с колелата има доста улички, заедно с садата. Да, между другото. А то е забранено. Тротуарите е забранено да кара, а те карат някой. Колко не сме дали колата, да всичко е много. Те са в култ, няма нерва, защото сме най-панцакни. Ами да, трябва да го учаваме. Може да пробваш така в началото с тези деца. Не такива там, нали? Има някакви. Какво са да милко? Да свалиш приложението и да пробваш с тях.